Успяваш ли да достигнеш до твоята правилна аудитория и всъщност какви са резултатите, които вече ти постигаш и чрез TikTok канала, и чрез дистрибутирането на видеята и в другите социални мрежи? Знаеш, ние започнахме да разработваме канала ни в TikTok и бях много изненадана, когато вече 4 или 5 позвънявания имам и специално ми казват, гледахме ви в TikTok и аз така супер изненадано оставам и казвам, да, супер, много се радвам, харесват ли ви видеята? И те казват, да, много ни харесва абсолютно всичко и започваме разговора, който те като че ли, като са ме виждали вече в тези видеа, някакси по-приятелски се случват нещата, по-близки се чувстват, което е много хубаво за мен. Всъщност хората познават човека зад фирмата. Те виждат Ани Хинова. Да, познават мен. Даже ни се случи един от клиентите, който беше и ни се обади и каза, че е гледал рекламата ни, видеото в TikTok, дойде и точно както застана пред склада, паркира и казвам, аз ви познавам и казвам, супер, много хубаво, значи сте гледали видеята. Всъщност ти в предварителния разговор каза, че обажданията, които си получила, са от дизайнери, интериорни дизайнери. Интериорни дизайнери, имаше и крайни клиенти. Супер. Да отворим една скоба, защото 4-5 прозвънявания, когато говорим за интериорни дизайнери и архитекти, това всъщност означава много повече от 4-5 клиента. Много повече от 4-5 клиента, да. Определено.